Това ден продължава, уважаеми зрители. Връщането на ставката на ДДС от 20% върху хляба и ресторантьорския бранш е заложено в проектобюджета за следващата година. Очаква се финансовата рамка да бъде представена на 51-я български парламент. По разчетите на Министерството на финансите от мярката ще се спестят около 400 милиона лева. Хлебопроизводителите обаче смятат, че ако се върне 20% ДДС за хляба, това ще вдигне цените. Но какви ще са ползите за бюджета при по-високо ДДС? Всички тези въпроси влизаме вече в студиото, за да обсъдим заедно с бившият заместник финансов министър Любо Дацов, който е икономист. Ползваме неговата експертност вече много-много пъти в българския ефир. Здравейте, господин Дацов. Няма нужда да ви представям по-детайлно. И хлебопроизводителя Димитър Бакалов, когато пък включваме на пряката ни линия. Здравейте, господин Бакалов. Здравейте. Чудесна ни е връзката. Първо, започвам с господин Бакалов. На колко ще се вдигне цената на хляба? Каква ще е цената на един хляб, ако се върне ставката от 20%? Ми връщането на ставката 20% не е 20% ДДС. Тъй като в този хляб влизат много консумативи. Почваме брашно, мая, сол, вода. Всичко това е с ДДС. След това отиваме ДДС-то на тока, на петрола, разкарване, разнасянето на хляба и така или иначе всичко това, когато се стурнира в четоводно, увеличението на хляба ще бъде в различните фирми различно, но ще бъде между 10 и 15 стотинки, защото то не е 40 стотинки ДДС, което да внасяме директно в бюджета. Дайте да обобщим, 10-14 стотинки ще скочи цената или повече? 10-14 стотинки ще е до 15, всеко счетоводство може да си направи различно. При всека фурна или всеки хлебопроизводител е различно, защото зависи кой с какво работи. Един работи на газ, един на ток, един на дърва и всичко това нещо се калкулира в ценообразуването. И тогава, като приспаднат счетоводителя всичките тези неща на ДДС-то, които ползваме, тогава се получава цената, която трябва да внесеме. Сега аз настоявам да ми кажете ръста колко точно ще бъде, защото имаше едни така шокиращи прогнози за това как един хляб ще стане 3 лева. Значи хляб може да стане и 5 лева, ако иска някой, но това не значи, че това е нормалния хляб и нормална цена. Нормалната цена на хляба в момента, ако се дигне, трябва да се дигне с 10-15 стотинки от ДДС-то. Са останалото, че след нова година ще има проблеми в минималната заплата, и там ще има малко промени, но това не значи, че хляба ще иде 3-4 лева. Ние имаме достатъчно зърно в България, хляба ни е подсигурен от всичките, от всекъде всички параграфи, така или иначе това няма да е проблема. Аз друго се замислих, слушайки ви, че преди да настъпи пандемията, защото това беше причината да се намали ставката, нямаше някакви гласове или поне аз не си спомням да е имал гласове по отношение на ставката за хляба. Ми то за хляба не би трябвало да има никога, тъй като той е на пазарни цени, на пазарна икономика сме. Хляба отдавна, конкуренцията е голяма. Така или иначе, всеки може да си намери нишата и да работи. Добре. Няма какво да мислиме, че някой ни е виновен. Да чуем и господин Дацов. Господин Дацов, с вас конкретно тази тема, между точно преди около година, може би в разписването на бюджета за тази година сме коментирали дали ставката трябва да остане 0%. Поне 5-6 пъти сме коментирали през последните години. Какво е вашето мнение? Трябва ли да се върнат тези 20% ДДС на хляба? Аз смятам, че беше първо грешка цялата тази политика на облекчения, която беше направена, тъй като тя беше направена по безумния начин. Тоест без икономически доводи, по-скоро това бяха доводи, свързани с определен тип лобизъм. Или хора видяха възможност кризата след 2019 година да използват тази възможност и съответно да осигурят някаква предимства на сектора си. Дори формално да имаха някакви доводи, тези доводи бяха за 2020 година. От тогава насам няма никаква причина, освен лобистка и политическа причина, да има тези облекчения за съответните няколко сектора, които бяха като изключение, т.е. на 9% за туризма и така нататък. Колко губи държавата, ако трябва да визуализираме пък липсата на тези 20% ставка върху хляба? Не, за хляба не мога да ви кажа точно колко губи. Изчисленията на Министерство на финансите за туризма са за някъде от порядъка на 400 милиона ДДС. 400 милиона. И за хляба сигурно ще бъдат още
поне на половината или нещо подобно. Те ще публикуват точните изчисления. Mm-hmm. Трябва да разполагате с базисните данни и допускания, които са в системата, за да може да работите. Тази информация поне не съм я видял да е достатъчно публична. Но тук е принципен въпроса. Например, в момента, ако ние подхождаме към всеки един сектор, по този начин и го третираме, след като индустрията в момента има двуцифрен спад тази година, следва ли да освободим от ДДС индустрията? Логичен въпрос. Тоест, още повече, че хората в този сектор, който специално за туризма, където е това ДДС, там е много интересна игра. Те получават едно предимство, защото при тях се връща ДДС. Тоест, те начисляват по веригата, както каза господина, всички приставки и след това вече, когато отидеш като краен продукт и го продадеш, ти имаш една разлика от 11%, което ти осигурява нещо много важно, осигурява ти касов поток. И всъщност, ако някой го боли в кавички или без кавички, е заради това, че ще загуби този касов поток, който му дава предимство и му позволява, например, да връзват нещата. Но така или иначе, знаете ли, дискусията за ДДС-то е безпредметна на фона на всички проблеми, които има бюджета. Нали? Ние говорим всъщност... Ние говорим за ДДС на намалена ставка, т.е. те не са равнопоставено третирани спрямо всички останали икономически сектори. Те са третирани благоприятно. И в същото време ние говорим, че сигурно на останалите ще трябва да им се дигнат данъците, за да платят увеличените разходи в бюджета. За мен тази дискусия е безпредметна и дълбоко некоректна и нечестна. Още нещо преди да се върна към господин Бакалов. Как ви звучат техните аргументи на хлебопроизводителите? Резон има ли в тях? Той господина беше неутрален. Всъщност той каза какъв му е проблема да плащаме ДДС и защо беше направено това облекчение. Ако щете, много често някои от тези неща са въпрос на число виза. Той настоява да остане нулева ставката, затова ви питам по този начин. Той не настояваше, той каза, че няма никакъв проблем. Господин Бакалов, може и аз да не съм разбрала. Вие настоявате ли да остане тази нулева ставка за хляба? Не, никой не настоява. Даже напротив, държавата трябва да направи така, че всичкото ДДС на всички, които плащат в пазарна икономика, да е еднакво. Да няма едните 9%, едните 5%, едните 0% и после получава, от тук се получава малко и отношението между хората и озлобяването между колегите. Защото един ще внася 9, другия 10. Сега само да ви попитам. Аз мога да се хвана на бас, че господина е не от големите собственици на хлебозаводи. Исках да попитам, господин Бакалов, исках да ви попитам в същия контекст на господин Дацов, това, което казва. Всъщност това позиция едина ли е на бранша, защото госпожа Кокушева отявлено защитаваше преди година това ставката да остане 0%. И всъщност прогнозите за ръстове дойдоха именно от гласовете на някои ваши колеги от бранша за ръст в цената на хляба на някакви 3 лева. Тогава дойде стана така, когато искахме някои колеги да бъде по-ниска цената и нулевата цена, тогава беше криза. Нямахме право да пътуваме, нямаме право на някои неща. Горивата се беха дигнали много. И тогава беше много труден момент. И в този труден момент нормално да искаме някое облекчение. Сега обаче... Но сега при това облекчение няма никакъв труден проблем, няма нищо. Всичко си върви по пазарната икономика, всеки си работи с неговите цени и нормално да е така. Благодаря ви, господин Бакалов. Очевидно тема няма в момента. Да видим дали всички ще са едини в тази си позиция от вашия бранш, но вашата позиция е такава. Лобистите сигурно ще са на друго мнение, ама те си изкарват парите от това нещо. Затова им плащат. Ако вървят по общата линия, тогава защо съществуват? Добре, аз благодаря на господин Бакалов за това, че се включи в нашия ефир. Димитър Бакалов, хлебопроизводител. Господин Дацов, изкушавам се и ще се възползвам в момента, че сте в студиото. Бюджета. Това е една от първите важни задачи, да не кажа първата, с която трябва да се захванат новите народни представители. След като си изберат председател, да видим там дали ще имаме сага поредна такава в избора на председател. Но ако трябва да уточните и конкретизирате три важни неща в този бюджет, които трябва да предвидят депутатите между първо и второ четене, когато ще могат да го преобразят тотално и най-вероятно ще има сериозно наддаване,
А какви са тези три конкретики, които да имат предвид за до година в бюджета? Ми ние стигнахме до момента, който бюджета всъщност не може повече да продължи по този начин, който продължаваше последните три години. Нали, много хора не разбират как работи една такава система, защото първо са много милиарди, нали, хората не могат да си представят толкова пари как се управляват. Второ, това е система, която в край на краищата има 450 хиляди служители, огромна армия от работещи за нея и системи, които са доста трудни за управление и инерционни. Казвам го това нещо, защото в бюджета, като направиш едно нещо, не винаги то се случва по този начин, който ти казваш, по простата причина, че е тежка системата. Но ако ние видяхме, че след 3 години последователна политика, по един и същи начин на увеличаване на доходи и акцентиране само върху тях, ние в момента нищо друго нямаме в бюджета, освен пари за заплати и за пенсии, което не е смисъла на съществуването на един бюджет. Значи, ако трябва да степенувам, всъщност това са такива неща, които някои хора ще кажат, ами те не са конкретни. Най-важното според мен е да се върне бюджета да има визия. Да има дългосрочна визия, защото той в момента работи с визия 3 месеца напред. Повечето от политическите решения, всъщност, които се взимат, не решават нищо с този бюджет. Нали, бюджета, представете си го, той не съществува за да плаща заплати. Бюджета съществува за да оказва услуги на гражданите. И това е нещо другото, което трябва да се промени като философия. Нали, безпредметни са дискусии в Народното събрание, които не дискутират как да бъде подобрено здравеопазване, образование или нещо подобно, а дискутират всъщност разходите на системата. Разходите на системата трябва да се дискутират от гледна точка по-голяма ефективност. Т.е. как да направиш една система да работи по-добре. А не да решаваш проблеми с доходите на не знам кой си, не знам какво си, което се случи през последните години. Добре. И всъщност големия проблем, който са изправени и сега е много интересно как ще ти го играят политиците. Дали ще направят това, което трябва, например, да стартират някакви реформи, да преструктурират разходите на бюджета, въпреки че някои от тези неща са доста мъчителни, или ще отидат на това много по-лесно нещо, макар и от играно, с клетви, че няма да се случи. В край на краищата ще бъдат принудени уж да го направят. Това е въпрос за вдигането на данъците. И ако ще се вдигат данъци в край на краищата, не се намери смелост да се направи нещо в разходната част, за да бъдат намалени тези дефицити, по-добре да го правим по класически стандартен начин, ако ще, а не да измисляме някакви фойерверки, защото това вече се появиха няколко съобщения, какво обсъжда и какво изчислява Министерство на финансите. В тях, например, има, нали, неща, които аз им казвам фойерверки, които са еднократни и всъщност нанасят на економиката много повече вреди, отколкото един ще пример решат конкретен за фойерверка в така разписания дискусията, бюджет, която разбираме, че е за свърхпечалбите на телекомите и на банките. Нали, звучи страхотно, никой не обича както веригите, телекомите и банките, никой не ги обича. Макар че това са основата на икономиката. Ако погледнете, те дават най-високите заплати, най-квалифицираните хора работят в тази сфера. Това е кръвоносната система. И сега някой е измислил, че независимо, че включително Европейската централна банка осъди италианското правителство за въвеждането при опит да въведат такъв свръхпечалба върху банките. Тоест, това са практики, които не съществуват, но да разбираме, че доста сериозно това нещо се обмисли и се обсъжда. Благодаря ви, господин Дацов. В момента, в който имаме ние разписан конкретно бюджета и вече влезе в Народното събрание с различните заявки по него от парламентарните групи, ще ви поканим отново, заедно с други ваши колеги, и детално ще влезем да го разчепкаме този бюджет за година. Стига да имаме време. Ще имаме време. Стига, аз казвам, да стигнат до бюджета народните представители, защото те първо ще си избират председател и знаем, че това предишните парламенти изгуби доста време. Благодаря ви още веднъж, Любомир Дацов, в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители.